Ти какво мислиш? Че 3D принтирането е само за прототипиране играчки ли? Не. 5 факта, които със сигурност не знаеш. Първият факт е, че 3D принтирането съществува от 1983 година. Можеш ли да повярваш, че това е преди 40 години? А някои хора още не знаят какво е 3D принтиране. Втори факт. 3D принтерите могат да правят човешки органи. Да, дори кожи и кости. Трети факт. През 2019 е принтирана първата къща за 24 часа и то струва по-малко от нов телефон. Четвърти факт. Знаете ли, че можеш да принтираш персонализирана дреха, която да пасва перфектно на тялото ти? Пети и последен факт. Има дори принтирани шоколади и пици. И сега си представи ресторант, където менюто се създава буквално пред теб. Какво мислиш? Те ли шокира?